Вие гледате Стани богат, където вече открихме сезона на дините. Продължаваме играта с Галена и Преслава. Имаше реклами по нова телевизия, а Преслава ти ми каза, че ти спомнила за една много интересна случка с баща си. А ти къде чуваш? Ами я чувам всичко аз. Разкажи ни я. Тук се чува всичко. Значи докато даваха рекламите, вие подслушвате. Галена ме научи. Не, много интересна историята, трябва да я разкажа. Аз много се притеснявам да не го изложа него, но ще разкажа, понеже вие така иначе я чухте, може би, докато си говорихме. На времето, когато работих по заведения в Добрич, баща ми имаше така любопитане и много му харесваше. Имаше се специален номер, ходеше, обикаляше по заведенията, където работя, но през деня сяда да хапва и почва да разпита, тук има ли оркестър, коя певица и така нататък. И имаше един момент, в който работих на 40 км от Добрич. Той отива там да обядва. Няма къде друга да обядва човека. Сяда и тък му се е паднал шефа там. А шефа е... В смисъл шоумен страшно, много е забавен, да. И баща ми, тук оркестър има ли? И шефа казал, да, имаме нещо сватба. Не, питам аз, нали, така, просто, и кой е оркестъра? И човека казва ми, формация Мега, че кои са тия, не ги знам. Така, баща ти? Пламен музиканта и още там, нали, и певица има ли? И шефа на заведението. Има една с големи нова яга. И баща ми си остро. Да, знаме, тя ме е дъщеря. Да. Следващия въпрос в шоуто. 1000 лева. Да се дадеме на думата. Mm-hmm. Кои от личностите са родени точно през 100 години и споделят една и съща трагична съдба? Пеле и Марадона. Линкълн и Кенеди. Ромео и Жулиета. Шер и Едит Пиаф. Що се хидеш, Преслава? Кажи. Тук вече трябва, може би, да почнем да разсъждаваме. Добре. Това се смея. Добре дошли. В един момент аз трябва да се мога веднага да кажа, че Пеле е най-легендарният футболист. Марадона. Сега в момента мисля, че е треньор на... Беше на аржентинския национален на първенството. Ромео Жилета не са родени през. Линкълн и Кенеди, да, те са президенти. Точно така. Шери Едит Пиаф. Като актриси и певици. И певици, точно така. Така. Значи Пеле и Марадона изключваме. Шери Едит Пиаф, абсолютно. Аз коментирам безмолвно, аз само посочвам. Значи всъщност... Линкълн и Кенеди. Това е вашият отговор. Окончателен? Тя да каже, аз мисля, че... Аз се смях много, защото не мога да казвам... Уа! И ми се насъбират много думите и затова замълчах и затова я подбутвам тя да говори. Я ти прочети верният отговор според вас. Ами, аз мисля, че... Линкъл и Кенеди. Да видим. Да. Линкълн и Кенеди са застреляни и двамата в петък в присъствието на съпругите им. Като много интересно, че Линкълн е бил в театъра Форд, а Кенеди е бил в лимузина Линкълн, произведен от Форд. Екзекуторите им имат по 15 букви в имената си. И още куп съвпадения. Верен отговор, Линкълн и Кенеди. Представа, има ли така съдбовни намеси в живота на една фолк певица? Не само на фолк певица. Да, всеки човек. Визираме вашата история, вашата кариера. За вас говорим. При нас съвпаденията, между другото, наистина има такива. Аз се сещам, че... може би на една и съща дата подписахме договорите си, без да знаеме.
Макар, че винаги сме били много близки. Коя да, дата? Без да знаем на 20 януари. Да, 20, може би на другата сутрин или може би след един ден. Да, мисля, че ден, да. Но без да знаем наистина. И в един момент се събираме. Ама е най-същата година? Да, да. Да, е най-същата година. Да. А не сте ли се карали? Не помня. Не сме се карали ни. Имахме си определени задължения, като живеехме заедно. Едната обичаше едната. Аз не обичам да мия чини. Да. Въобще не обичам да мия чини. Аз мога да оставя разхвърлено легло, дрехи, всичко, тя ще ги подреди. Всъщност аз си знам, примерно, че съм за едната работа, тя се за другата, така се допълвахме. А слушаш ли се, че нямахме парте? Да, дълго време нямахме парте. Ние всъщност глуповати, че ги танцувахме вечерта, си пускахме музика и си танцуваме. Повечето пъти сме били по бельо. И си играем, и понеже се виждаме на стъклото, той в този момент ни е нашето огледало и то е огромно и ние така. Снимаме си нашите бъдещи клипове, разбираш ли? Абсолютно. А от среща ще се събрали целият блок, светнали, излезе на тераса. Помниш ли имаме един момент, в който долу заставаха деца и кръщаха всяка вечер? Да. Баба, отивам при Преслава и Галена. Това се чуваше много често. Хубаво. Въпрос, 1500 лева. Какво има на таблите, с които майсторите на ръченицата танцуват пред кумовете в един от сватбените обичаи? Торта и печен петел. Орехи и бомбони. Мед и лимон. Хляб и сирене. Между другото, на такива дарявания, нали дарявания си? Аз постоянно играех. Винаги. И съм падала с торта. Всъщност, да. Между другото, вече има какво ли не. Mm-hmm. Наистина, обичаите се запазват и до ден днешен, но в повечето случаи, понеже е много... Свиски. Напоследък съм виждала. Има много... Хората разнообразяват. Това са нови традиции, разкажете. Ими, какво да разкажем? Всеки както си прецени, но старите традиции са си стари традиции. На кума. Петела, естествено. А пък аз съм лично съм играла с торта, имам една случка, в която паднах много жестоко на слабата, но пак не се е предава. Нека да го кажем на хората, които са го забрали и не са били. Кума сяда, да кажем, някъде и пред него идват две млади момичета, госпожици, обикновено госпожици, които започват танц, в който, нали, държат... Трябва да откраднат, всъщност. Той трябва да ги отплати. Да ги отплати по някакъв начин да ги... Или да танцува, или да си плати. Аз не обичах толкова парите, обичах да ги карам да танцуват. Особено ако знам, че не може да... Ако знам, че не могат и да танцуват, ми беше много забавно. Хубаво, вашия отговор? Торта и петел. Да видим. Всъщност на кръстниците, всъщност на помада торта, но... Верен отговор. Петел. Да посрещнем тук жената, която е написала едни от най-големите ти хитове. Преслава, това е една от най-близките ти приятелки, Лиляна Димова от Димитровград. Лили, заповядайте. Чао. Здравейте, много ми е приятно, заповядайте. Старайте се, дами. Ще се справите, надявам се. Да. Лили, вие сте живяли в Димитровград. Как станахте толкова близки? Станахме близки покрай песните. Да. Така се случи, някак ни усетим. Докато до някоя песен, аз си разкажа всичките драми в любовта и така нататък. Така ли се пишат песните, наистина, Лили? Тя ти разказва? При нея специално така се пишат песните, защото я познавам и знам точно емоцията е в момента. И тази емоция става песен. Абе, тая емоция малко я бъркаш. Аз ставах всеки ден с различни емоции. И затова ги пишахме заедно. Между другото и много обикаляхме из цялата страна. Тоест, нейните песни на Преслава са голяма част автобиографични. Да. Мога да го кажа, но и тя влагаше и страшно чувство в изпълнението. И сега се сещам, дори плака, когато записва Лъжае. Защо? Защото беше нейна емоция. Защо? Каква е емоцията? Ох, не мога сега. Не мога, че ме разревете. Значи, по това време, което записахме Лъжае, бяха ми се случили две просто много кофти неща.
Не съм си позволявала да ги споделям, защото винаги съм казвала, че в нашия жанр трябва да сме по-ведри. Да не се оплакваме на хората, всеки има от какво да се оплаче. Но ми се случиха две много тежки неща и то малко така, тъкмо да отдъхнеш и веднага те събарят наново. И в този момент Велислав Драганински, един композитор, с който наистина сме започнали заедно, нали? И той тогава ми написа точно песента Лъжае и ми каза, понеже тя е по-така агресивна, искам, вика, цялата емоция да си излезеш тук, да ти мине, вика, всичко, което са ти причинили и как, нали, са те... Mm-hmm. Какво ти случи тогава на теб? Не мога да го споделя, просто не искам. Не искам да го споделя, но само ще ви кажа, че тя е идвала при мен да спи. Елина също е една моя приятелка и са ми казвали как на сън ставам и съм се молила и съм се кръстила и аз не го помня това, но наистина бях много разстроена, много. Пази Боже да не идва това време, защото всеки живява нещо наистина, което го събаря и го... Добре, ще ви дам един два конкретни примера и да ги коментирате вие. Примерно, Алисия се раздели с Валери Божинов и изкара песен, сякаш допираща се до тия проблеми. Лиана, пък, която също се раздели с Благо Георгиев, пак имаше подобна песен. Във всички тях има автобиографичен елемент, според мен. Не винаги е така. Между другото, аз, примерно, песента, която посочихме преди малко, новата ти, тя излезна веднага, след като се разделихме с Петко и той тръгна с Ели Гигова. В случая, аз дори нито познавах момичето, че да пее такива работи за нея, нито тая песен просто беше като идея, замислена доста отдавна и тя излиза точно в момента, в който, нали, така се случват нещата. Що се разделихте с Петко? Ами, не знам да ти кажа честно. Ние много кратко време бяхме заедно. Страхотен приятел ми е до ден днешен. Много се забавляваме с това, което се пише специално за нас. Аз много се радвам, че ни останаха такива добри отношенията. Те първо вече се познавам и с Ели, също много готина. Засичали сме се по сватби даже много често. Да. С нея аз винаги сядам при нея да се лафаме. Много е готино момичето. Но може би... Той примерно е страшно зает, аз съм заета така... Мисля, че не сме били един за друг, може би. Има неща, не които... Не сте се оцелили. Еми, да. Хубаво ми е било с него. Уважавам се го и до ден днешен, но така се развили нещата. Не знам, аз не намирам точно определение за любовта и за това какво може да се случи. Като така, се разделят пътищата, нормално е да... Ами, тръпката има я, в един момент е няма какво да направим. Не може да я върнеш, не може да... Или той да ме кара, или аз да го карам. Айде, па няма, па обичай ме сега, да. Хубаво се става. Да. Има ли в момента мъж до теб? Ами, не. Защо? Това значи да, според мен. Така, такъв тон го каза. Това значи несериозно не. Това е несериозен отговор от моя страна, защото ако кажа да, отутре се почва кой е мъжа до Преслава. До Преслава има мъж. Тя дълго време казваше, че няма. Ако кажа не, ще кажа те, тая па трета година вече па стои сама. Е, тя сигурно се затения, нали? Да. Така и така. Не искам много вече да говоря за личния си живот. Да. А не плашиш мъжете? Не. Не вярвам. Плашат се мъжете от такива жени. Знаеш, много трудна тема. Много аз понякога излизам като много дървен философ и ако тръгна да говоря сега, малко ще... доста време ще ми отнеме. Много често и аз разсъждавам на тази тема. Не се притеснявайте, не съм сама. Да, не съм сама, но... Не мога така конкретно да отговоря на въпроса. Добре. Лили, много ти благодарим. Продължавай да ги подкрепиш. Успех. Чао, Юлко. Благодаря. Мислиш, ще се видим на това. Не, ставай, аз ще я изпрати. Гледай. Ето тук можеш да заповядаш в нашата... Да, например. Вип зона. Заповядайте. Аз от твоето се подкрепя. Следващия въпрос от играта. За 2000 лева. Ох, чак там ли стигнахме? Да. На Велик ден в Англия ги търкалят по склоновете, а в Австралия ги носи животинчето Билби. Какво са те? Картофени крокети. Лучени кръкчета. Кифли с мармалад. Боядисани яйца.
Много сме. Аз защо винаги, като зададете някой въпрос, винаги подсъзнателно ми идват какви нещо. Аз съм картофи. Какво ти идва? А сещам се, имаме случай с нея на Великден, как катастрофирахме двете сами. Нас не ни трябва други така препятствия на пътя. Двете отидахме до Свиленград да видим нашите колеги. И с отделни коли. Понеже всяка една вече има кола и е голяма гордост. Баровка. Да, да. И се пътуваме аз с моето Рено, тя с нейната. И отидахме, видяхме ги. Отпред. Аз отпред. Как? Е, как генерал. Да. Отидахме, видяхме ги, много въодушевени. И в един момент, нали, набираме се по телефона и си викаме сяпа. Ние па защо не отидахме с една кола, па да можем да обсъждаме, нали, да си говориме. Така. И така приключи разговора, пътуваме. На любимец беше. По едно време, да, по едно време нашата вади един гланц. Черви се ми маха, какъв гланц е купила. Аз тази момент пък показах ти албум на една певица и писачам вече. Виж, аз пък какво си взех и съм надула вече музиката. Тя след малко нещо ми маха, някакви мимики такива си преме. В този момент станах тя каквото стана. На един спящ полицай в кабина. Да, аз го минавам, обаче тя не го вижда. В смисъл, аз намалям, тя не вижда, че намалям. И се удря в мен. Отзад? Да, и... Викате ли как? Просто... Да. Верно? Да, това е интересно. Ами, беше много интересно за хората, които, значи, ние се блъснахме до някакво предприятие, не знам, излезнаха... Не, на военните точно беше, да. Еми, да, излезнаха много мъже. Точно ние, някакво... коси направени, закарани, излизаме някакви такива рошеви, то отблъсък, ако сега ти се обърнем. Не, вместо да, примерно, да ни е нещо... Вместо да погледнем колите, ние почваме да се оправяме, коя му... Излехме да се смееме, не сме, да, да. Другата коса да се оправя и се смееме. Кой да погледне какво се случило на колата, какво е станало. Добре. И великденско настроение в този въпрос. Хората на този ден се чукат с яйца, па ние с колите си. Да видим вашата версия дали е вярна. Точно така, продължавате с 2000 лева нагоре. Бояди са ни яйца. Защо се появи това животинче, бил би да ви кажа на вас и на нашите зрители? Това животинче живее само в Австралия. Не ги носи зайчето, защото зайците в Австралия са вредители и не са на голяма почет. Носи ги бил. Това се го помислях, защото по принцип знае, че има великденски зайки. Да. Не съм... Аз съм ходила в Австралия, между другото, и в един огромен парк, в който видях какви ли на животни, включително и типичните за тях на коала. Кенгуру, да. Кенгуру, да. А Галена, кой е най-голямия жест, който Преслава е правила към теб? Кажи ни какъв. В смисъл, най-голям... Много жестове е правила Преслава, които аз никога няма да забравя. Който е трогнал най-много? Най-много ме трогна, никога няма да забравя, когато тя подели наградата певица на годината преди 2 години. Една бременна жена, искам да кажа, аз съм чувствителна, но бременна жена... Тогава не, ти беше бременна? Да, тогава бях бременна. Още по-чувствителна, но това наистина се беше за разчувстване, защото... Не много малко хора, никой не би направил този жест, който тя направи тогава. Аз предлагам да ви развълнуваме още веднъж с момент от церемонията. Вижте. О, време не иска тук. Валя, аз съм много грозна това. Искам само да благодаря още веднъж на всички хора, с които съм работила. И да си разделя тази награда с една колежка, която... Маска вече по-друга. За мен е обида, че дори не е номинирана. Галче, ела тук при мен. Смотрите. Не, е, Пресава, благодаря ти, разплакани по увинката. Тежката част е в твоите ръце. Аз ще хвана само това. Аплодирайте, Преслава. Тя не само е добър изпълнител, тя е страхотен човек, моя добра приятелка. Аз наистина много я обичам и пожелавам да бъде жива и здрава и все така да ви радва за своите песни.
Въобще не съм знала, че ще е. Да, между другото, тя наистина. И наистина от нейна страна за миг не е показала, че наистина не съм очаквала. Защо този момент е толкова специален пък? Хубаво, много хубав жест. Обаче не е ли намесена малко и това бременността ти? Примерно ти да мислиш, че това е краят на кариерата, че се отдаваш на майчинството. Има ли го това нещо или? Не знам, в момента... В този момент просто бях наистина тръгната. Може би отсякъде се говореше, нали, как може да не си номинирана. Не е номинирана Галена заради бременността. И може би така на... се почувствах малко... На мен ми стана наистина малко обидно, но всъщност... Изоставена, да, забравена. Да, нали, тя вече е майка и оттам насетне няма да... Тя вече е майка, но песните извучаха дори като бременна в дискотеките. Хората се ги поръчваха, хората питаха за Галена. Хората питаха кога най-вече ще роди и да почне да хори по участие, да я виждат, нали, да се срещат с нея. Добре. Следващият въпрос. Кой дизайнер е известен основно с елегантните си модели обувки, които прави? Роберто Кавали. Карл Лагерфелд. Келвин Клайн. Маноло Бланик. Вие сигурно сте разбрали, че аз съм маниачка. Да. На обувки. До обувки. Колко чифта имаш? Не съм ги брила, но наистина... Не разчитам толкова, нали, колко чифта обувки имам, а да са наистина екстравагантни, да правят впечатление. Обичам и секса и градът. А всъщност тук отговора, който е верния, там са луди фенки на дизайнера, който прави тези обувки. Обичаш секса в града или? Секса и града. И това обичам. В гората не. Вярно ли е, Пресла? Вашия отговор? Всички са добри дизайнери. Тук Маноло Бланик печели. Да видим. Дами и господа, вие сте с най-страстното издание на Стани богат. Наши гости са Галена и Преслава. Дали това е верният отговор, както и следващата изненада за Преслава и Галена, ще разберем след рекламите по Нова телевизия.